Екипът на инженер Найден Павлов безапелационно победи Ива Вълчева и кандидатите за съветници от БСП с резултат 3-0 гейма. Това се случи на турнир, организиран по идея на треньора по волейбол в Хисария Атанас Бадов. Той бе поканил за участие всички кандидати за кметове и общински съветници на предстоящите избори в община Хисария. Поканата приеха петима кандидати и техните отбори, но в последствие само един тим посмя да излезе на игрището срещу силния екип на инженер Найден Павлов. Останалите отбори, предусещайки поражението си, избягаха далеч преди началото на турнира. Екипът на инженер Найден Павлов излезе на волейболния терен силно мотивиран и бързо стана ясно, че е с клас и над Ива Вълчева и нейния отбор. Това показа и резултатът – победа в трите гейма. Въпреки огромното си превъзходство, кандидатите за съветници и водачът на листата инженер Найден Павлов бяха снисходителни към скромните умения на червените и през цялото време запазиха спортсменския дух, а в края на мача поздравиха съперниците си за смелостта им. Кандидатът за кмет на община Хисария инженер Найден Павлов сподели още веднъж отношението си и идеите си за развитието на спорта. Днес се проведе много интересен волейболен турнир и аз приветствам всяко едно такова събитие, защото това развива спортния дух на нашите жители. Така прави и привлекателна и нашата община. Спортът е основен приоритет както в моя живот, така и в предизборната ми програма, защото продължавам да твърдя, че спортът е най-добрата реклама за една община. В същия ден футболистите от футболен клуб Хисария доставиха поредната радост на любителите на спорта, като победиха на собствен терен гостите от Раковски с 3-0. Футболен клуб Хисария заема първо място във временното класиране в своята група.